армиите се надъхват преди битка, като много често удрят щитове един друг, или пък съответно издават вои, ревове и други закави люти към противника. Да. Римляните напредват в стегнат строй и правят защитно, така да кажем, тестудо или по-скоро даже страна от щитове, в случай, че ги обсипят с стрели. Както такива правят варварите, даки, сармати, дори траки. Много точно изстрел, браво! На нашия сагитари. Както казах, много често са участвали и жени, които са били натоварени точно с тази мисия да обстрелят противника. И ако по възможност да извадят от строя няколко легионера. Това е доста трудно, като гледам. Да. Време за бой! Рома Виктор! От Дация Либера! Развивали на етапи, т.е. не е имало масово сражение цял ден или дори 5-6 часа, защото разбира се войните са уморявали. Това са били поредици от сблъсъци. Първо сблъсък, разделяне, докато едната страна не издържи и не побегне в общите линии. Която също максимално пази от всякакви удари, от стрели и разбира се от сечащи удари. Като целта на атаката с стрелите оръжие да издърпат щит, да отклонят противника зад него и да го проведат смъртоносна. Това са така наречените дакски фалксове, тези дълги оръжия, подобни на коси и закривени. Както виждате, скоро те свалят щитовете и седят крака и ръце на изстрелянето.